късно е, няма обратен път назад. Късно е, всеки живее собствен свят. Късно е, наша несбъдната мечта. Невъзможен порив се оказа любовта. Късно е, думите, щом сега горяча. Късно е, щом и сърцата ни мълчат. Късно е, сякаш изправени на сън. Без вина виновни сме, с теб за първи. Ако не искаш да пропуснеш изпълнението на нито един от участниците в моя отбор, абонирай се за канала на Гласът на България в YouTube. Ето тук. Целите епизоди на BTV+ BG.